Изчакай малко, изчакай. Изчакай да дойде хубаво порище. Чакай, изчакай. Да дойде хубаво порище. Да. Но той сега ще тръгне леко. Ние няма ти качика. Така. И тогава ще кажем бягай, те ще вземат да дърпат. Тръгни направо тръгва с нас. Я дай малко напред да го изпълним. Чакай, стига. Да, знам. Знам, а чакай малко да изпълним. Да! Всичко работи. Много лесно му съгласиха, не знам. Ще падне бягане, Коля, аз затова чакам. Ай! Мога да го дръпне така. Дръпне е това ухо, само то ще се схова, бе. Дръпне е това ухо, то ще легне. Трябва малко повече вятър. Къде? Ухото ли се закачи? Бе, виж само най връх там, защото пеш се качена за... Камък ли? Бая. А? Не бе, Стояне, аз ще го дръпна, а то закачи някъде. Така, като го държиш малко още наляво. Кое? Айде, момче с Скай. Чакай. Много рано това такова. Много рано. Спри го! Виж, кой ще тръгне да го гони. Оле, дай пистолета! Да. Сега на другия порив смени. Виж колко пъти бига. Защото той малко бърка. Спира го, пуска го. Значи ми так няма спиране като един. Да. Само малко да излее поривчи. Дай му още малко ляво в митак. Още малко ляво. Да, бягаме, няма страшно. Надолу! Да, много е полигат старт и трябва да има вятър, иначе ще бягаме поне 20 метра. Ти 20 метра няма ги усечеш, разбираш? Ти после като видиш на клипа колко си избягал, няма въобще да се чуеш нещо за много време. Умря вятър. Его ми так, той иска да дигна с сините. Сега мога да кацам на старт, ако иска. Камерата работи ли? Ари, ветре, вятър се бъде с нас. Боко е то оранжевия долу. Оранжевия боковик. Значи ние стоя сме излизане чисто без ветри, обаче двамата знаем какво прави, само бягаме като луди. Ако няма вятър, ми так ще излетим, чака едно това ръбче е там. До там ще бягаме. Да. Ама по-хубаво да няма смисъл. Удей да взе направо старт, и направо да дигна нагоре. Да, на драма. Вятъра умря. Чакаме то. С главата напред бягаше така като луд. Да. Абе, дей бе, драглярите, дейва! Ние ли сме? Да.
Тичай. Я отплив те води от мене, коле. Се разкачаме или вървим така нагоре? Не, въпросът е да се разкачим. Как да се закачим? Трябва да го разкачим. Няма да се плашиш. Това стартът ни са план. Вижте и майсторите тук, дето летят тук. А? Дай се въртим на това. Аз не знам как се оплетахме тук. Трябва да го разкача пилот само. Краката всичко наред ли? Да. Приспъна се в нещо ли? А?